ста хора, са pro.bg и днес ще играем Майнкрафт. Да, и реши да направя поредица Майнкрафт мод и това е втори епизод, тъй като първия е Lucky Block. Да, в този мод ще покажа TNT мода, който ви позволява да имате други видове TNT, които гръмат различно. Да започваме с този. Да счина само такова. Направо на креатив ще играе. Така, чета малко. Така. Искам да се махна тези глупости. Взимам запалката и готово. И виждате, не е много голяма експлозия, но е силна, може да убие някой. Така. Това. Това ще го заменя с... нещо друго. Ето пак още по-силно гърми. Така. Минар TNT. Според мен е добро, но трябва да се далечиш много. Копае пълна мина надолу до това педрога, който полезно може да ви открие диаманти. Минар TNT, да. Той ми от любимите. Старт TNT. Старт. Който гърми и слага още няколко TNT-та, които правят експлозията много по-силна. Хост TNT. Това TNT не струва, тъй като се взриви и прави къща с крафтинг тейбъл и чест с разни глупости. Не струва това направо. Tower TNT. Това. Това къде ме стреля? Канон. Преди малко го видяхме. Мисо. Да. И Fire TNT. И пуска лава. Ремонт TNT слагате, не гърми. Ето това, ремонт TNT и цъкате на някъде, примерно тук и ето гърми. Чакайте малко. Що бе? Що бе? Значи, ще ме огаднем. Сета. Да зарежем ремонт. Айспаш. Така. Ето заледява всичко. Прави всичко на лед. И самото TNT става на лед и това е яко. Кефиме Water TNT. Това е добро да си направите басейн. Вижте защо. Аре ти! Аз съм клекнал. За какво съм клекнал въобще изобщо? Так. Слагате това. Готово. Маха всичко. И слага вода. Нещо не се получи. Защо? Защо да се получава? Water TNT. Я да пробваме върху къщата. Не струва, не знам защо не се получава. Получило се, бе. Ето, прави към две купчета и го запълва с вода.
датира някъде, където няма експозит да видите колко е. Аре, толкова силно, че чак и запива. Готово. Вижте каква силна зрелищна експлозия. Направо ограня всичко с земята. О, тази музика не дразни. Да, какво изплюват стигна призад музика? По-скоро са ми изследили с музика. Какво правят? Много яко да правят. Не. И вижте, много яко го прави, много такива дупки. Много яко го прави, много яко го прави. Много яко просто, напълнено. Добре. И благодаря. Да, и в следващия епизод ще разгледаме Мутант модът. Да знаете. Благодаря, че го гледахте. Ако ви е харесал клипа, ако е така, може да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате. Благодаря, че ме гледахте. Пак го казвах, не знам защо. И чао!